Здравейте! Това видео е за Viral.bg. В него ще разберете как да гледате филми, изтеглени от интернет, чрез помощта на Wi-Fi на вашия смарт телевизор. Нека започваме! Първо, ние се нуждаем от медиен сървър. Тази програма трябва да я инсталираме на нашия компютър. Има различни програми, които за медийни сървъри. Една от програмите, които ще ви запозная, е PC-Free Media Server. Доста добра програма и доста лека. Има версии за Windows, Linux и Mac операционни системи. И ето сайта на PC-Free Media Server. Ще сложа линк под описанието на клипа, да може да го откриете по-лесно, вместо да го въвеждате. Избирате версията, която искате да изтеглите и след това инсталирате. Инсталацията е доста проста и затова няма да я показвам, пък и вече съм я инсталирал на моя компютър. Така, да видим как изглежда самата програма. Отварям я. Щом знака е тикче, означава, че е свързано и то го пише. Ето това е нашия телевизор. Но има няколко настройки, които трябва да настроим. Те са доста прости, затова ще ви ги покажа. И отиваме на четвъртото меню. Navigation. И тук трябва да изберем съответно папката, която ще споделим с нашия телевизор. Папката може да е всяка една от всичките папки. Няма значение каква е тя. Аз съм избрал с моите видеа. Но вие от тук, от този знак, може да изберете и вашата папка, независимо къде се намира на вашия компютър. И след това натискате бутона Save, да запазите промените на сървъра. Друго нещо, което трябва да направите, ако искате, е да настроите субтитрите. Това реших да го направя специално за вас. И за това специално за вас въведох тези настройки. 100% работят. Изпробвах ги. Ето това трябва да въведете. Също така може да въведете цвят на субтитрите и още други опции, свързани с субтитрите, като големина и така нататък. Това са доста опции. Това е в Transcoding Settings, както виждаме. Програмата е доста лесна за използване, ефективна е и бих казал, че няма да имате проблеми с нея. Но ако случайно имате проблеми, ви препоръчвам програмата Samsung Link. И тя е доста добра. Но мисля, че по-добра е програмата PC-Free Media Server. Но вие преценявате. Друго нещо, което ще ви кажа е, че за да откриете вашите файлове на вашия смарт телевизор, трябва да натиснете бутона Source. И там трябва да изберете източник PC-Free Media Server. Натискате бутона OK и избирате, например, да показва видеа. И така показва вашите споделени видеа. И избирате кое видео искате да гледате. След като свърши дадено видео, ако има няколко видеа, може да почне и следващото видео. И така, например, ако сте свалили цял сезон на сериал, вие можете така да изгледате автоматично всичките видеа. То автоматично ще сменя видеята. След като свърши едното, ще пуска другото. Това е доста лесно, но би ви отнело време. Но ако имате време, изгледайте. Това видео беше за Viral.bg. Благодаря ви за гледането. Споделяйте го в социалните мрежи. Харесайте го. Пишете коментари, ако изпитвате трудност. Пишете коментари и кажете как вие свързвате вашия смарт телевизор с вашия лаптоп. Благодаря ви за гледането.